Здравейте! Аз съм Люси, създател на образователно-развлекателните и витализиращи сесии за деца с цензурно тесто шепичка и визионер зад идеята за илумина пространството, което чувствителните души, емпатите и тези, които смеят да сбъдват новия свят, се чувстват добре дошли, разбрани, защитени. Много неща се събраха, минахме през много предизвикателни дни с времето, с астрологията, с нашето здраве, психично и физическо, но това са неща, които следваме ги и се доверяваме, че това е най-доброто, което може да се случи и държим светлината. Така вече доста накъсани видеа ми се събраха. Имам да довършвам едно преди и темите назряват така толкова бързо, колкото дойде есента, буквално с штракване на пръсти и дойде. И сега, когато сме в матрицата, в удобството, в транспорта, колите, улиците, сградите, тогава не усещаме, това не го преживяваме толкова. Ние не виждаме небето, не сме свързани с небето, не сме свързани с земята, с водата, с всичките тези стихии, които в случая дали биват манипулирани или просто природата го прави, или някаква комбинация от реакции, не можем да го усетим точно какво става, какво се случва. И сега това е един план, нали, че нещата се нареждат се в услуга на новия ред. Той си настъпва, искаме или не, пречим ли му или не, новия ред, новия свят си идва. И тези, които са готови за него, това означава чувствителните хора, тези, които отиват над 3D, над материалното и това, до което до сега сме имали като усещането, сами себе си развиват и разбират тази взаимовръзка между тях и останалото нещо. Така, една от темите, които ние се въртим, правя тези видеа, защото искам да споделя това, което нишка по нишка съм навързвала. Т.е. когато събереш нещата, които сте се случвали, когато се свържат в едно, когато започват да имат смисъл, тогава си на прав път. Когато се чудиш защо това става така, защо това става така, защо на мен ми се случват тия работи, защо пък други не ми се случват, нали, тогава значи си още в търсене на пътя. И едно от нещата, които така са много интересни, идеята за доброто, да правиш добро в българския контекст. Така сега, с когато се върнах в чужбина, много надъхана, много вдъхновена, много ентусиазирана от това, което нося и мога да споделя. И изчистена от тази енергия, която има в България, защото хайде да си кажем, че има тази тежка, това отдумване, това оглеждане, това непрестанно хората се притесняват от това да се изявят социално, защото непрестанно има някой, който и са ти подложили като дете и си го имаш като в социума, като непрекъснато внимавай как се държиш, внимавай как изглеждаш, гледаме те лошо. Нали, винаги е това с критиката и в образованието също е заложено. И когато се бях върнала така ентусиазирана, тъкмо сега се засетих за този случай, защото и той е свързан с това, което как правим добро и българи направили добро и
от каква позиция прави добро и добро ли прави изобщо или прави друго. Така, доста заплетено. Нека да го сложим сега в конкретни примери. Бях влязла в една книжарница да си взема нещо и пред мен имаше едно малко момиченце. Гледаше ни картички и си броеше стотинките. И питаше колко струва тази картичка, колко струва тази картичка. И видях, че много хареса една голяма картичка. Малко 3D направена. Колко символично. И жената й каза колко струва, то пак си преброи стотинките. И взе една малка картичка и пита колко струва тази картичка. Жената й каза колко струва, то пак си преброи стотинките. Аз разбрах, че той иска да вземе голямата картичка, обаче не му стигат паричките. И му дадох. То много се засрами, обаче аз просто го направих и не съм влагала нещо изобщо в това. Разбирате ли, когато някой носи тежки чанти, когато майка с количка се опитва да мине някъде, за мен е просто така штракване. Някой му е трудно да си сложи нещата или подхващам, помагам. Това е нещо, което го имам като рефлекс, ако щеш. Нали? Виждаш, че някой нещо там се запъва и помагаш му да се оправи и продължаваш. Тази жена в книжарницата, като видях какво направих, просто видях очите как бяха. Вау! Тя изобщо не регистрира какво става. И какво направи тази жена? Даде ми турбичка. Аз казах, не искам турбичка. Нали? Аз съм за... Това е другото нещо, което донесох. Тази култура да пазим природата, екологията, за това да рециклираме, да намаляваме отпадъците. Бях се маниачила в един момент. И аз казах, не искам турбичка. Това е ужасно, нали? Как че искам турбичка? Аз бях спряла да ползвам турбички. И започна едно натискане да я взема тази турбичка. И тогава не ми направи много впечатление. И си казах, айде ще я взема, за да почувства жената, че тя също е направила добро, защото доброто е заразно, как се казва. Обаче добро ли е направила в този момент? Айде да разгледаме случая, да го раздробим, както прави изкуствения интелект. Ние ще го направим органично. Първо, ако тази жена имаше нагласата да прави добро като цяло, тя щеше да е тази, която щеше да регистрира детето. Тя не го направи. Второто, което е, когато правиш добро, ти проверяваш ли този човек дали има нужда от това добро, какви ще са последствията, защото аз казах няколко пъти, че не искам турбичка. Тя даже не се поинтересува, не проследи, може би наистина не искам турбичка, както си беше случая. Това също липсваше. И третото, защо го правиш? За да помогнеш на другия. Какво ще ми помогне тази турбичка, че съм си взела... Не знам какво си бях взела, но аз винаги ходя с раница. Сигурно ще се е побрала в раницата ми. Защо го правиш? За другия или за себе си? И сега, когато вече навързах книжките и когато виждам какво се случва, че всеки бездейства там, където аз отида да направя неща, и когато започна да ги правя, изведнъж се появяват някакви хора и започват да ми ги взимат тия неща и да се налагат и да се опитват да се впишат в тази картинка. Те го правят за себе си. Разбирате ли, тази жена се е почувствала комплексирана от това, че аз съм направила нещо хубаво, а тя не е. И тук се връщаме отново към травмираната майка, студената майка, която тя самата е преживявала това и го е налагала също на тези жени, на техните деца, тези жени, които трябва да заслужат нещо, трябва да се докажат, трябва да са винаги на върха, а някой се е подал бам надолу. И затова сега имаме едно общество от нефелни управници, оглавяващи някакви, вземащи сериозни позиции хора. Те са сложени от такива и продължават да се промотират такива деца. Моето дете, другите да ни изпъкват, за моето да има, то да е.
много трябва да внимаваме това нещо да не продължава. И много трябва да внимаваме за това добро. Не го приемаме. Не позволявайте на тези хора да се чувстват добре, просто защото, за да им доставите удоволствието, че те ви правят добро, да преглъщате нещо, което не искате. Запитайте се, аз искам ли го това нещо, ако трябва да скръцва с зъби и толкова. Не искам да храня това чувство, което те се опитват да си нахранят травмата, че аз искам тук да се наложа. И ако се замислите колко често го правите, собствените си майки, баби, дядовци, роднини, те най-вече. Айде бе, вземи. Айде бе това, айде бе това. Не, то ще... 5 пъти казваш, не искам. И накрая се принуждаваш просто да спрат. Ама ти искаш ли? Ти си важният в случая. Те те манипулират, те те натискат и това е насилието, което трябва да спрем. Имаме право да го спрем. Стига сме се чувствали неудобно това, че ние имаме нужди, желания и те не се уважават. Айде да се научим да сме малко културни, малко да се устояваме и малко да спрем тия балканщини диви, които още се царуват тук на някои места доста обилно. И така, технологиите ме спряха да продължа, но сега горе-долу ще навържа нещата, продължение на това, за което говорих. За това насилствено добро, което всъщност добро ли е, не е ли добро и защо го правим, от каква позиция го правим. И понеже разгледахме едната посока, това да ни насилват да приемем едно добро, за да се почувстват от другата страна добре. Като аз тук съм преживявала доста големи крайности. Ето това е волята, това е желанието, личното на човека, за което се борят всички духовни науки. Няма такива неща, тинтри-минтри, да ти се отворят, не знам си какви канали да преживяваш, еди какво си. Всичко духовно всъщност е доста земно и простичко. Какво искаш ти, кой си ти, какво искаш и оставяш ли се да бъдеш манипулиран и ти на свой ред манипулираш ли другите, нали? Нещата са двупосочни. Нито сме постоянно жертви, нито сме постоянно насилници, нито сме нещо, нали? Просто трябва да знаем правилата на играта и още взето цял живот това се опитваме да направим. По един или друг начин. И тук става въпрос точно за това. Позволяваме ли и къде го позволяваме и как осъзнаваме ли го това, че ние по един или друг начин биваме насилвани да не се зачита нашата воля. Да не... котката ми яде едно ангелче в момента от вълна. Бягай, тънкате! Бягай! Извинете, но ще трябва да взема мерки, защото вече това е потърпевшото ангелче. Все още изглежда горе-долу добре, малко пламъчетата от ръчичките му се виждат. И позволяваме ли всъщност нашата воля да бъде пречупена? И естествено, нали, това, за което говорих, тия програмки, ако някой следи всичките ми видеа, в началото започнах с една много импровизирана демонстрация на ефекта на салфетката, го кръстих, че когато ти си натиснат, т.е. твоята воля, когато е пречупена, оттам вече започва травмата. Оттам започваш и ти на свой ред да проектираш, защото този натиск, това, което се е вдлъбнало в теб, то трябва да отиде някъде. Ако ти не го осъзнаеш, не го познаеш и не позволиш, ето така, като си представете, нали, като нещо гумено, опънато така, да се върнеш обратно, да кажеш, не, аз не го приемам. Тогава то остава в теб и ти на свой ред, нали, ти не се чувстваш добре, твоята воля е пречупена, ти не си опазил волята си. Твоето желание е смачкано, ти си смачкан като дух. И ти си нещастен и в това нещастие вече тръгваш да
да търсиш някакъв вид справедливост, да изразяваш нещо си и на свой ред ги правиш тия неща.